Здравейте, аз съм Димитър Димитров и съм тук, за да ви представя как работят умните очила с изкуствен интелект на Spark Vision. Какво представляват те? Това са очилата, имат вградена камера, софтуерна част с различни екстри и няколко хардуерни бутона за управление и за включване и изключване. Нека да видим как се справят. На горния ръб на лявата рамка имаме 3 бутона и те са за управление и за активиране. Стрелки напред и назад и Enter, да ги наречем. Описвам ги от ухото посока напред. Първия бутон е стрелка назад, втория бутон е стрелка напред и третия бутон е Enter, който активира избраната опция. Когато сме в някоя от опциите и искаме да я напуснем, трябва да натиснем същия бутон Enter, но с задържане за около секунда-две. Опциите са следните. Четене на текст, описване на среда, хранителни продукти и дата на изтичане, сканиране на касови бележки, разпознаване на банкноти, измерване на осветеност, разпознаване на цветове, час и дата, продължително описване на среда, промяна силата на звукът, оставаща батерия, налични Wi-Fi мрежи, свързване с пръстен. Тук е интересна опция, в която може с безжичен пръстен да управляваме очилата, без да се налага да докосваме рамката и бутоните. Това е безжичният пръстен. След като сме го свързали през менюто на очилата, си го поставям на ръката. Много е удобен с джойстика навътре. Той има на върха джойстик, който може да се движи в различни посоки. И сега, чрез него, мога дискретно да управлявам менюто на очилата, без да ги докосвам. И ето как работи това. Scan receipts, money recognition, light measurement, color recognition, date and time. Мога тук да активирам дата и час. Option started. Today is Friday, August 8th, 2025. The time is 15:03. Сега ще тествам опцията за описване на средата, което се намира, сега ще го видим, Четене на текст, описване на среда. ето го, и активирам. Млад мъж с очила седи начело на голяма конферентна маса в офис. Върху масата има разхвърлени документи, телефон, изкуствени цветя в саксия и синя пишеща машина. Зад него има черни офисни столове и стена с икони и кръст. В ъгъла се вижда висока етажерка и метален шкаф с умален модел на църква отгоре. Осветлението в стаята е ярко, идващо от вградени в тавана лампи. И сега една от съществените опции е редно да проверим и това е четене на текст. Приемаме, че съм в ресторанта и пред мен има меню. Четене на текст. Активирам. Изчаквам да фокусира. Направихме снимката. Изчакваме да се разпознае и да се прочете. Меню на ресторант: предястия първи 50 лъв, дядонова домашна салата първи 80 лъв, летни рулца от голалъж първи 20 лъв, основни ястия печено пиле за картофи 14,90 лъв, свитски врат на скара 16,50 лъв, селски брат на скара вегетарианска мусака 12,40 лъв, десерти шоколадова торта 6,00 лъв, кисело мляко с мед и орехи 5,50. Намирам се в коридор с различни помещения, на които има табелки. Сега ще тествам опцията описване на среда, дали ще ми прочете коя врата на къде води. Четене на текст, описване на среда. Фокусира. Снима. Бяла врата с надпис конферентна зала върху матирано стъкло. Чудесно. Завъртам се към другата врата, която открих преди малко. Фокусира.
врата с стъкло, над което има по-голям стъклен панел, е поставена в бледожълта стена, на вратата е залепен бял лист с надпис в чамъжец с черни букви. Добре. Вратата има бяла дръжка и ключалка. Зад вратата се вижда бял стол. Добре, обръщам се и към третата врата, която намерих преди малко. Снимам отново. Бяла врата с матирано стъкло и бяла рамка, на стъклото е залепен лист хартия с надпис «Кухня». Стената вдясно е бяла с хоризонтална кафява лента. Над вратата има бежов таван. Чудесно. Ориентирах се коя врата на къде води. Сега ще разгледаме още няколко интересни опции, които очилата предлагат. Една от тях е разпознаване на цветове. Това, което трябва да знаем е, че трябва да се приближим много до нещото, което ни интересува, за да избегнем момента, когато камерата хваща обектите наоколо, защото ще чуем и техните цветове. Да опитам с тази папка. Доближавам се много пред нея и Разпознаване на цветове. активирам. Снима, след снимката мога да се изправя. Преобладаващо е синьо, с нюанси от светло до тъмно синьо. Друга интересна опция за разпознаване на банкноти. Тук имам няколко банкноти, подреждам ги на масата. Намирам опцията и правя снимка. Разпознаване на банкноти. Снимам. Едно банкнота от 10 лева, едно банкнота от 20 лева, едно банкнота от 100 лева. Обща сума 130 лева. Чудесно, имам ги дори и сметнати. Ако пожелая, мога да ги снимам и по-отделно, за да знам коя банкнота коя е. Иначе, както чухме, бяха изредени от ляво надясно, така че и това може да ме ориентира. Сега нека проверим как се четат и касовите бележки. Намирам опцията. Сканиране на касови бележки. Снимам. Дата 7 август 2025, обща сума 798,66 артикули, продажба.